И здравейте хора, аз съм Стивън, тук до мен са Коля и Яни и пак ще снимаме на Чарли, тук ли си? И първа ще говори Яни, защото е най-малка. Така. Малко се проднява. Се опитаме да го сплашим. Цали, ти голям глупак ли си? Сега скача. Не изкачам, нищо не се стана. Ето, потиса. Да, ако ми говори, да. Сега yes. Не, но. Борето не казва и не. Yes. Хайде, сега по големия. Чарли, ти нямаш къща, се усереш. Чарли, напипай го. А не дръж го, страх ме. Нищо. Краката ме болят. Чарли, ти когато се усереш, ти да имаш изобщо гъс, запушваш тръбата. А не дръж. Аз ще го държа. Нищо. А не. Нищо не стана, бе. Ето. Сега ти. Чакай да ви мисля нещо. Предвзете ми някаква дума. Чар, ти си толкова тъп. Ти ще го след малко ден. Царли, ще го напипа на дупета си след като запусне с туалетната. Издай, качвам. Аз се пухна от страх. Нищо не стана. Хора, искаме Чарли да си покаже. Вчера излезе. Когато играхме. Аз съм. 3 пъти. Сега ще видите. Бърто му скарам. Чарли, what the fuck, say? Ама обаче тихо, че отгоре бебето спинка. Нищо. Чакай малко. Хикса, бе! Знам! Просто би трябвало да излезне и още нещо. Обърти се! Много бързо се завъртя. Да не излезне? Ако излезе, ще се спусти. Искам да кажа едно нещо, когато спре това. Имаме клип на Хора, искаме След малко ти приготви всичко. Сега, 3, 2, Коло е. Чарли, тук ли си? Ти си много грозен, приличаш на майка ти, путката в газа. Дръж го! Много бързо завъртя. Чакай. Много бързо върти, наистина, брат. Тихо, че бебето спика. Се не види. Сега. Нищо. А, ние? Здрасти, хора! Запипай го, защото ти си ако без мозък, без нищо. Трачи съм. Чарли, ще те прибия! Ти си много долен педерас! Да, и аз това викам. Трябва се да запушвам. И аз. Не, Не, спря. Давай. Чарли, когато те видя направо ми се ще да си хера. Само това бях казал. с някакво суване. Не, пипаш ли го? И така каза. Не, вчера. Какво каза? What? Не казвате на никой, че съм Shit. казал. What the fuck? Не, Да! What the fuck? Май ще се покаже. What the fuck, сет? What the fuck? Не иска да се върти. Знае ли го? Чакай, ще спомня, вчера какво казах.
What the fuck, man? О, да! Ей, това са. What the fuck, man? Ding, bang, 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 bang. Нищо. Студийска се бъде. Толкова с лица, толкова си някакъв цели. Няма да играем с телефон. Няма да игра. Туда и засигма, бебе.